прави точен изстрел. Лъгови удар е изпълнен. Възможно за Левски, резултата е изравнен. А минутата е 26-та. При втория си ъгов удар от началото на двубоя, хората на Николай Костов скоро постижно се завръщат обратно на пътя на точките. Вендерсон, цунами е точен. Левски постигна това, от което се нуждаеше на първо време в създалата се ситуация. А именно достатъчно бърз и скоростен отговор, чрез който сините да се завърнат обратно на пътя на точките. Направиха го след много доброто изпълнение на ъгов удар от Джават Елджемили. Точния стрел с глава на левия крайен бранител Цунами. 6 минути след като инкасира гол във вратата си, Левски успя да се разпише. Спорът между Крумовград и Левски обратно в изходна позиция. Краев успя да комбинира с Кристиян Димитров, който действа на сигурно, връщайки назад към Пламен Андреев.